Киро, до нас е Александър Александров, така че с него ще продължим. Твоя коментар за двубоя, който се получи днес на стадион Българска армия? Мисля, че стана хубав матч. Нашия отбор доста добре се представи и мисля, че за втория гол, който реши матча, доза късмет се удари в чим и обърка вратара ни. Но иначе всички момчета се раздадоха и мисля, че добре играхме този матч. Защо не успяхте да се върнете след този гол, да изравните? Стояхте добре, особено през първото по време. Просто след втория гол ЦСКА играха още по-силно и рано-рано си решиха вече матча с третия гол и просто нямаше какво вече да се направи. ЦСКА са добър отбор и заслужено победих. Можеше ли Черноморе все пак да измъкне точката, особено при резултата на полувремето, който се беше получил един на един беше? Реално така си вървеше матча. Даже ние имахме доста хубави контри и атаки, които можеше да ги завършим и по-добре. И мисля, че така си вървеше и мал шанс ни преследва след този втори гол. Мисля, че е много голям късмет. Шансовете за първата шестица, как ги виждате? Вие имате относително лека програма през пролетта, но все пак има да се наваксат още точки. Ние се надяваме, то е далече, надявам се първо да направим една добра подготовка и да наваксаме тези точки, които ни липсват, че да играме в шестицата, защото мисля, че сме добър отбор и го заслужавам. Само трудното начало ли ви така ще ви направи живота по-черен в момента? Абсолютно. Както почнахме лошо в началото и просто трудно се навахват тези точки. Паднахме такива мачове, които по принцип ги взимаме с лекота, паднахме от Марек, но доста грешки направихме вкъщи, които по принцип не ги правим. Ако трябва да направиш една равносметка за сезона, как би го описал накратко това, което постигна Черноморе и направи през есента? Мисля, че за купата максимума направихме, смисъл продължихме за четвъртфинал, а за първенство можеше малко по-добре, ако бяхме си взели двата три мача домакински, които загубихме, мисля, че сега щяхме сме шестицата, което ще да е перфектното завършване на сезона. Никола Спасов ли е човека, който може да ви вкара в първата шестица? Той изглежда, той е катализатора в момента. Абсолютно. Виждате как се промени играта. Вече ние се опитваме да владеем топката, да атакуваме постоянно и мисля, че доста добре си върши работата. Ще бъде ли честна битката на пролет? Има 4 редовни кръга от този първи дял на първенството. Мисля, че са 3. Да, надяваме се. Ние играме за нашия отбор на 100% играме в реплей, дано и другите отбори, който заслужава най-много, той да е в шестицата. По някакъв начин тези неща, които се случиха през седмицата за черното тото, в които бе замесен и капитана на отбора, повлияха ли по някакъв начин на вас и така да има разконцентриране поне от негова гледа? Ние вярваме на Коте въобще, той е толкова сериозно и добро момче, че въобще даже не се и говори в Съблеканата за това. Въобще на нас не ни влия в лош аспект. Благодаря.